Здравейте, фентези маяци, това е The Fantasy, разбира се, с световното първенство по баскетбол в Япония, Индонезия и Филипините 2023 година. Тук в случая полуфиналите, които разбира се са в петък, така че тук просто вкарваме, така да се каже, вметката за този, но най-важното е просто ние влизаме тук, за да си направим, разбира се, нашия фентази състав, като фентази състава, разбира се, трябва да бъде направен днеска, разбира се, тъй като, разбира се, видеото ще бъде качено утре, тъй като няма как да комбинираме фентази състава, нещата са доста по-малки, тук в случая като разположение и като състав, за да можем да комбинираме това предаване, за да може да бъде качено, така че то ще бъде комбинирано, разбира се, с утрешния епизод, така по този начин ще си получи една страхотна комбинация между двата епизода, заедно с Евроволи, така че просто плюс това, нали, което разбира се ще се направи обзора за миналия кръг и така нататък, но сега се включваме просто единствено за трансферите, които трябва да се направят и не остава много време, така да се кажем, до всичко това, така че за това се включваме основно за трансферите. Разбира се, Джарен Джаксън Джуниор ще бъде сменен. В случая е много важно да се знае какво се прави тук. Просто трябва да се подберат играчи, които ще свършат страхотна работа. В случая Франц Вагнер се завърна. Дали ще направи много добър матч срещу Съединените американски щати, това вече няма как да се знае, така да се каже, но с оглед неговото връщане, разбира се, в игра просто няма как да не си вземе Франц Вагнер, да се надяваме, че той ще продължи в този, така да се каже, резонен си стил на игра. Така че, разбира се, ще вземем Франц Вагнер и ще махнем, разбира се, Бонга, тъй като Бонга така може да увеличи цената ни, за да вземе някакъв по-качествено крило, така да го кажем, който да свърши също страхотна работа, и това са Фонтекио и Гразюлиус. Като в случая, нека да опитаме първо Фонтекио, а може би и Микел Бриджес. Нека да опитаме Фонтекио, тъй като дали ще ни стигнат средствата. В случая не стигат средствата, разбира се, за да можем да си го вземем тотално, но в случая какво бихме направили, тъй като пейката ни вече доста оскъдна, примерно, ако искаме да се издържи в Фонтекио, така да се каже, бихме махнали примерно Мо Вагнер, който така или иначе срещу Съединените американски щати няма да е толкова лесно. Разбира се, ето тук примерно можем примерно да вземем Куруш или Смит, с които доста добре се представят, може и Дилан Брус, който също би трябвало да донесе не лоши точки. Така че, защо не и Кели Линик, защо не и Никола Йович, така че доста опциики, но нека първо да изпробваме като така да се каже, някаква по-релевантна, която да ни свърши страхотна работа за този следващ етап. Това би било опция номер 1, така да се каже, тъй като все пак Бонга за 1.15, ние трябва да спестим, така че ще паднем по-надолу, просто за да можем да покрием, но тъй като Вагнер беше в случая 1.30 и нещо, така че имаме горе-долу 1.20 диапазон. Така в този диапазон съвместно примерно Пауло Банкиро, който също може би е време да свърши добра работа. Давид Бертранс също. В случая Давид Бертранс е в страхотна форма. Видим сега Давид Бертранс дали ще свърши работата, за която примерно ще го вземем. В случая виждате, че веднага разликата спада. Имаме и си Фонтекио, което е доста добре в този състав, и тук вече можем, разбира се, тук имаме право само на 3 трансфера, тъй като вече по-напреднала фаза, така можем да цъкнем, разбира се, и да видим преди, разбира се, да потвърдим нашите трансфери, какво в крайна сметка Бертранс прави. Реално погледнато не е от най-солидните играчи, разбира се, но и ето в случая можем примерно да махнем Фонтекио, но
едва ли ще го направим това, примерно, или пък да махнем Франц Вагнер. По принцип, нека да опитаме това, примерно, да махнем Франц Вагнер. Ще разполагаме, разбира се, сравнително окей цени, в които, така да се каже, остатък от към средства. И по принцип можем да вземем, примерно, тъй като Морис Вагнер е 1,68, така по принцип можем и да се върнем отново към нашия състав за пореден път. Тук в случая виждате просто нещата как стават по този много по-подробно описващ начин. Така, в случая е бил 1,53, т.е. имаме 30, имаме точно 330 хиляди долара, т.е. може да си позволи някой човек от 1 милион. Но в случая, в принцип, можем и Бертранд да сменим. Това е опция, Бертранд да бъде сменен. Но единствените, които може би Куруш и Шмидц. Примерно как Куруш, какво ще остане още с пари, ще остане, така да се каже, средства за все още да разполагаме с нещо, което ще свърши също добра работа, но в случай, ако примерно решим да си вземем пък да не е Куруша, да е Шмидц, примерно, разликата не е толкова голяма, но просто Шмидц е по-резултатният играч, така да го кажем. Виждате, нещата се вдигат, така че ето тук можем да видим и, разбира се, неговите показатели, които са доста добри. Така че може би по-скоро по-насигурно с Шмидц ще действаме. И става, да кажем, примерно е комплектован по този начин, който е доста добре. Вълънчунас, разбира се, като център остава, Шмидц, разбира се, Вагнер, Шай Гилджиус Александър, Дончич и на пейката Фонтекио, Джонсън, Крамер, Дюф и сте видите, да, пейката не е толкова добра, но с Фонтекио по принцип сега можем да направим и тази смяна. Фонтекио да влезне, разбира се, на място на Вагнер, в случай, че Вагнер не покрие, така да се каже, изискванията ни за тотално надмощие, разбира се. И тук вече по принцип можете, нали, ако имате още примерно средства и още трансфери, но има право само на 3, можете да вече да тръгнете да търсите нещо по-различно, но ние разполагаме само с тези 3 трансфера, така че е абсолютно нормално да се действа по този начин. Така потвърждаваме трансферите си. И в случая какво имаме? Вълънчунас срещу Словения, разбираш, като център, Шмидц срещу Италия, който е днес за това е битката между 5 и 8 място, между Словения, Италия и всички други. И тук в случая дали в крайна сметка бихме сложили Дончич или пък просто Шай Гилджиус Александър отново ще се справи по-добре от Дончич. Последния път това беше ясно. Разбира се, Дончич доста се изнерви, така че може би остане на капитан Шай Гилджиус Александър. В случая Вълънчунас като, разбира се, център, като крила, разбира се, Шмидц с Фонтекио, разбира се, капитан Шай Гилджиус Александър, Дончич, разбира се, остава, разбира се, в нашия став. Вагнер като шести играч, разбира се, Джонсън имаме срещу Германия, Крамер срещу Съединените американски щати, Дюф срещу Латвия и Сирвиц срещу Словения. Това е нашия състав за този седми кръг. Нека набързо да направим един преглед за шестия кръг, какво направихме там и след това, разбира се, заключителни думи по-скоро няма да има сега, заключителни думи утре, но все пак Вълънчунас тук в случая с 11,7 точки, 17, в случая не е 17, но 11,7 точки Вълънчунас, Вагнер 20,9 точки, Джаред Джаксън Бюнес 1,1 точки,
Тук виждате Шей Гилгиш Александър с 88 точки. Просто страхотно попадение, като за капитан Шей Гилгиш Александър. Просто невероятно се прави в фентази за пореден път с този трансферен удар направо си беше. Дончич срещу Канада 18,9 точки. Вижте какво е направил Дончич. Нищо. Бонга с 2,2 точки. Джонс с минус 1,8 точки. Крамер с 0 точки. Дил с 1,8 точки. Сервиди с минус 0,55 точки. Страхотно просто изпълнение. Страна до фентази имайки Мо Вагнер и Шей Гилгиш Александър. Разбира се, смяната на капитана. Вместо Дончич, Шей Гилгиш Александър. Страхотно изпълнение на дъно фентази за пореден път. Показваме своята класа, разбира се. Това би трябвало, разбира се, и да ни отведе доста по-високи висоти в класирането, но класирането може би в обзора ще бъде анализирано повече върху него, както го правим всеки път, разбира се. Затова очаквайте Еврокупа и Евролига, специално тук така линчове на баскетбол, да видите общите ни класирания скоро, но обзорите преди, разбира се, започването или по време на започването се правят тези обзори, така или иначе сезона е твърде дълъг до април-май месец, за да има време да се качи всичко, но продължаваме, разбира се, с Евроволи утре и този баскет епизод, който ще бъде продължен. Така че не забравяйте да се абонирате за канала, да ни последвате в TikTok, Facebook и Instagram. Разбира се, и отделно на това, не забравяйте, че утре продължаваме с тази игра, така да се каже, на общ обзор, разбира се, бъде направен и всичко друго ще бъде направено. И за пореден път казваме, разбира се, че за съжаление леки технически и плюс физиологически проблеми няма да ни позволят, така да се каже, да се задържим в това темпо, но все пак ще поддържаме ваш интерес и, разбира се, ще се раздаваме колкото можем за вас. Така че затова абонирайте за канала, последите в TikTok, Facebook и Instagram. И какво предстои? Разбира се, Евроболи, до края баскет, разбира се, световното първенство по баскет и, разбира се, шоуто на колева плюс NFL Draft, така че не забравяйте да се абонирате за канала. Става много лесно, абонирайте се тук, сабсгорите, цъкате и се абонирате в началото на видеото, процедурата, виждате какво трябва да направите в края, разбира се, също дедна и, разбира се, не на последно място. Можете да ни харесате това видео, да напишете коментар, което е много важно за нас, разбира се, като обратна връзка, така че не забравяйте да го направите това и да ни последвате в TikTok, Facebook и Instagram. Нека най-добре случай. Здравейте, фентази, маяци, това е фентази, разбира се, с световното първенство в Япония, Филипини и Индонезия 2023 година, 8 септември. Това е J9 Prediction Game. Тук в случая какво започваме? 8 септември 11:45 Сърбия срещу Канада и в 15:40 САЩ срещу Германия. Какъв е въпросът? How many points will be scored by top scorer in the semi-final? И тук, разбира се, т.е. колко, разбира се, minus 5 points for each points difference. Т.е. тук колко точки, разбира се, ще бъде отбелязано от най-добрия, така да се кажем, тъй като все пак имаме Шей Гилгиш Александър, тук имаме Денис Шродер, разбира се, топ реализатор, имаме Антони Едуардс, разбира се, можем да ги изборим след малко всичките, разбира се, това е абсолютно нормално да се гарантира, така да се каже. И след това продължаваме Сърбия, Канада, да се гарантира, така да се каже, точкови актив. Разбира се, тук си отваряме въпроса, който ние, така да се каже, един от последните въпроси, така или иначе, за тези 20 точки. В случая можете да предпочитате в случая топки или отваряне на въпрос. Но в нашия случай е отваряне на въпрос How many seats will Шей Гилгиш Александър dish out games Сърбия? Т.е. колко асистенти ще направи Шей Гилгиш Александър срещу сърбите. Тук, разбира се, абсолютно ясно е, че Шей Гилгиш Александър е човек, който ръководи, така да се каже, отбора на Канада и не би трябвало да има проблеми да направи между 5 до 8 асистенции. Така че препоръчително действайте по този начин. След това продължаваме с Съединените американски щати срещу Германия. Разбира се, независимо от това,
че немците нямат загуба, разбира се. Нормално щатите все пак да са пълни фаворит в този двубой. И вече тук дали да изкарваме тези две топи при положение, че ни остават само 25 точки, или не е възможно силно да се цъкнем само с една. Разбира се, имаме две, така че можем и три да сложим, даже без тези екстра топки, да бъдат активирани и да си оставим, така да се каже, за последния въпрос, който може да ни донесе, разбира се, отново 100 точки. Така че това беше, разбира се, общия брой, разбира се, от точки 251. Така че абсолютно нормално. Здравейте, фентази, маяци, това е фентази, разбира се, с световното първенство в Япония, Филипини и Индонезия 2023 година, 8 септември. Това е J9 Prediction Game. Тук в случая какво започваме? 8 септември 11:45 Сърбия срещу Канада и в 15:40 САЩ срещу Германия. Какъв е въпросът? How many points will be scored by top scorer in the semi-final? И тук, разбира се, т.е. колко, разбира се, minus 5 points for each points difference. Т.е. тук колко точки, разбира се, ще бъде отбелязано от най-добрия, така да се каже, тъй като все пак имаме Шай Гилгиус Александър, тук имаме Денис Шродер, разбира се, топ реализатор, имаме Антони Едуардс, разбира се, можем да ги изборим след малко всичките. Разбира се, това е абсолютно нормално да се гарантира, така да се каже. И след това продължаваме Сърбия, Канада, да се гарантира, така да се каже, точкови актив. Разбира се, тук си отваряме въпроса, който ние, така да се каже, един от последните въпроси, така или иначе, за си 20 точки. В случая можете да предпочитате в случая топки или отваряне на въпрос. Но в нашия случай е отваряне на въпрос How many seats will Shai Gilgeous-Alexander dish out games Serbia? Т.е. колко асистенти ще направи Шай Гилгиус Александър срещу сърбите. Тук, разбира се, абсолютно ясно е, че Шай Гилгиус Александър е човек, който ръководи, така да се каже, отбора на Канада и не би трябвало да има проблеми да направи между 5 до 8 асистенции. Така че препоръчително действайте по този начин. След това продължаваме с Съединените американски щати срещу Германия. Разбира се, независимо от това, че немците нямат загуба, разбира се. Нормално щатите все пак да са пълни фаворит в този двубой. И вече тук дали да изкарваме тези две топи при положение, че ни остават само 25 точки, или не е възможно силно да се цъкнем само с една. Разбира се, имаме две, така че можем и три да сложим, даже без тези екстра топки, да бъдат активирани и да си оставим, така да се каже, за последния въпрос, който може да ни донесе, разбира се, отново 100 точки. Така че това беше, разбира се, общия брой, разбира се, от точки 251. Така че абсолютно нормално. Разбира се, така, нека да продължим, разбира се, с резултатите от четвъртфиналите. Какво се случи там? Реално погледнато и какви точки постигнахме. Така, четвъртфиналите бяха 5 септември, разбира се. Литва срещу Сърбия 68-87, Италия срещу САЩ 63-100, 6 септември в сряда. Разбира се, Германия срещу Латвия 81-79 и Канада срещу Словения 100-89. Така, и нека, разбира се, да продължим и какво се случи с точките. Which game will have the highest number of total points scored by both teams? Тук бяха изборени четирите, ако се спомните, разбира се, и избрахме, разбира се, Канада, Словения и успяхме да познаем 189 точки общо. Така че 50 точки. Единствено Литва, Сърбия не успях да познаем, че сърбите ще бият.
което съответно ни доведе до 0 точки, Италия срещу САЩ 33 точки, 3 топки, разбира се, Германия срещу Латвия 3 топки, за Германия 39 точки и разбира се Канада, Словения 3 топки, 36 точки и разбира се последния въпрос: What will be the scoring margin at the end of Canada-Slovenia regular time? Разбира се, ние дадохме реално погледнато 11 точки, 9 точки, в крайна сметка разликата беше 11, много близко 90 точки. Това просто беше доста максимален резултат, 248 точки и общо, така да се каже, в целия свят бяхме на 12, не само на някъде около 20 на точки или 30 точки. Това, че не бяхме да познаем сърбите, да постигнем, така да се каже, една от много добрата цели, така да се каже, до наградите за кръга, която беше, така да се каже, основна цел на DNF Fantasy, но да се надяваме следващия път, т.е. на полуфиналите, че ще имаме тази възможност, разбира се. Така, продължаваме, разбира се, и с нашата английска версия, така да се кажем, английско говорим, за да можем, разбира се, говорящите ни зрители и слушатели да разбират какво става и какво се случва. Не е нещо, което да пропуснем или да не пропуснем, разбира се, в случая, така че ще продължим с това така или иначе, но набързо. Hi guys, we are DNF Fantasy and we are here with the FIBA World Cup in Japan, Indonesia and Philippines 2023, and what we have for the semi-finals: Serbia against Canada and United States against Germany. Serbia against Canada, it's from now 26 or 22, and the United States and Germany will be later. And we can see here it's Canada 1 balls, United States is 3 balls against Germany. Of course, maybe the first lose for the Germany, or nothing to lose against United States. We shall see that what has really happened here. And of course, we have our 2 questions, and it's 2 questions. It's we can solve that's what is this 2 question here. How many points will be scored by the top scorer in the semi-final? In our predict it's 33. We hope that Shaq Gilgeous Alexander, Anthony Edwards, Danny Schroeder, it's around 26 or 35. But maybe 33 would be the points. Here, how many assists will Shai Gilgeous Alexander dish out against Serbia? It's 5. It's between 5 and 8. For sure. That's our answers for these 2 questions. And we hope with all these points that we have in this semi-final. And we can shall see what actually happened in the quarter-final. Then we hope around our fantasy team and what there happened. Quarterfinal Tuesday, 5th September, Lithuania against Serbia is 68 to 87. Italy against United States is 63 to 100. And Wednesday, 6th September, Germany against Latvia it's 81 to 79. And Canada against Slovenia it's 100 to 89. In which game will have the highest number of total points scored by both teams. And when you saw that last video, here we have 4 spots, and the final spots that we predict it's Canada against Slovenia. And actually that was enough for us. Here Lithuania against Serbia, it's 0 points. It's totally 0 points. It's so important that we didn't know the answer, because we are nearly to the price. We go which way this next time. It's in the semi-final. Italy against United States, it's 63 to 100. 33 points, 3 balls for United States that we have for basketball balls. Germany against Latvia, it's 81 to 79, and Germany goes to win with 3 balls against, it's 39 points. And Canada against Slovenia, it's 3 balls for Canada, it's 36 points. And here, what will be the scoring margin at the end of the Canada-Slovenia game regular time? And we predicted 9, but actually was 11. It's what's nearly 19 points that we have. Here you can see so far so good. For this, it's overall 248 points. It's only around
30 points, or around 25 to 30 points between us and the first and the second place. You can see we're in the fifth and the second here. We was nearly to the first place in this game day quarterfinal. And now we go for sure to here. We can see again Serbia for now it's in the lead, but it's actually that's happened. We can speak later, but we go now to our fantasy team, what's there happened and what's from trade that we can do it. And don't forget to subscribe our channel. You can see the text in Bulgarian and also click down below. Of course, share this video, smash the like button, and of course don't forget to write the comments down below. That's so important for us. Your support, it's really important for us, and don't forget to do this right now or when you want in our video down below. And you can see what's actually here in our team happened for round 7, but we go now to the round 6. Round 6, it's also our team, it's so good. Round 6, you can see Valanciunas against Serbia was with 11.7 FPPS points. Here Wagner against Latvia, it's 20.9 FPPS points. Jaren Jackson Jr. 1.81 FPPS points. Shai Gilgeous-Alexander with 88 FPPS points. Luka Doncic against Canada with 18.9 FPPS points. And here on the bench, Bonga with 2 points FPPS points. Johnson is minus 1.8 FPT points. Kramer with 0 points. Diouf with 1.8 FPTS points. And Servidis against Serbia with 0.55 FPTS points. We can go right now to the round 7. And what's actually there happened? You can see Valanciunas with against Slovenia 31.9 points. It's Schmitz 7.7 FPTS points, and here Luka Doncic with 15.3 points. And of course here our bench from Tekio 0 points, Johnson 0 points for now, but they will play. Kramer 0 points, Diouf 0.45 points, and Service 7.50 points for guards. It's so far so good for this team, and we shall see what actually there happen now in this last for two matches, actually last 2 matches in the semi-final. So important things. We shall see that's what actually happened in the leagues. Here for now, first place we are here in Bulgaria in second of 27 and 1,930 place of 17,447 place. So far so good for us, for sure. But we go to the summary maybe next week, and we shall see what's actually there happened. Here we go to our final, of course, here these semi-finals, but we see him in the finals, and of course for the third place. But we on Sunday we hope that we upload our video, but don't forget that tomorrow we do the trades in the last trades for our fantasy team. We cannot upload this, sorry about that. We see you next time. И разбира се, тук преди заключителните думи, една лека вметка, какво направихме вчера. Едно погледнато, вчера стартира битката между 5 и 8 място. Разбира се, ние си направихме трансфер. Всичко това ще бъде просто направено, компилирано в едно цяло видео. Разбира се, тъй като все пак на части да качваме по няколко видеа, нали, това не е основата, разбира се, на фентази, разбира се, поне кръг по кръг да са нещата, така да се каже, да са компилирани в едно. Тук в случая виждаме Valanciunas срещу Словения. Разбира се, можем да се цъкнем върху него с 19,7 точки, 14,7
Разбира се, FPT просто беше изключителен Валенчунас, дори да бях сложил Валенчунас капитан Нишагио, ще стане страхотна работа, ще да свърши 31,9 точки FPTS point за Валенчунас. След това Шмидсън с 7,7 точки, разбира се, още предстои Вагнер, разбира се, да играе Дончич, разбира се, с 15,3 точки, окей, Дончич, но не, това, което беше в началото, разбира се, Шайкелджис Александър с 0 точки в момента, но ние капитани в момента играе, разбира се, Фонтекио е с 0 точки на 100% за пейката. Трансферите, разбира се, можете да цъкнете да прегледате по-напред видеото и да видите бяха трансферите. Джонсън с 0 точки, който сте първи ще играе, Крамер, разбира се, 0 точки, който първи ще играе, Дил с 0,45 точки и Сервиди 7,15 точки. Страхотен подбор, разбира се, отново. Така че не забравяйте да се абонирате за канала, да ни последвате в TikTok, Facebook и Instagram за ексклюзивни видеа, разбира се. Това беше, разбира се, нашия фентази състав. Какво се случи вчера, 7 септември, днес продължаваме 8 септември, утре продължаваме с битката, разбира се, отново между 5 и 8 място на трансферите, които ще направим и плюс най-накрая финалната фаза на това световно, разбира се, и продължават, разбира се, и така да се каже, 8 на финал днеска Евроволи плюс 13-я кралски етап на World, така че просто не изпускайте, за да не изпускате, абонирате се и това е процедурата, показана в началото и в крайното как става, разбира се, харесате това видео и коментирайте, разбира се, също така. И отделно на това, разбира се, го споделяйте, така че за да може да стигне до повече аудитория. Разбира се, сега продължаваме, разбира се, с нашия обзор по-скоро, така да се каже, какво предстои, разбира се, шоуто на кола днес много важен 13-ти етап, ключов кралски етап, който, разбира се, в скоро време, разбира се, видеото ще бъде качено, така да се каже, както, нали, полевава традицията, така да кажем, нали, някъде по обяд, как видята си, свързани с шоуто на кола или леко късно следобед или вечерта, зависимост от това с какво време разполагаме, така че когато и да го качим, просто заповядайте и гледайте, разбира се, шоуто на кола, то се развива твърде добре от към тази гледна точка, така че успяваме да справим там доста добре, както виждате. Така че продължаваме, разбира се, и с Евроволи днес. Елиминациите започват от семифиналите, така че очаквайте и това видео, разбира се. А за драфта вече самото видео от самия, така да се каже, драфт, най-вероятно другата седмица, така че продължавайте да се забавлявате с нас и разбира се, ние сме на среща за всякакви въпроси. Не забравяйте да коментирате, да харесате това видео, абонирайте, става абонирайте се тук, разбира се, горе вашия толен десен нагъл по време на самото видео. Процедурата е показана и в началото, разбира се, но все пак не забравяйте да харесате, както виждате по време на цялото видео във вашия горен, това може би ще го повтарям след време повече, във вашия горен десен ъгъл имаме това, че трябва да ни, нали сега, който иска, разбира се, но да ни последите и да харесате това видео и разбира се да се абонирате. Не забравяйте да направите това, много лесно става по време на самото видео. Вашия долен десен ъгъл, цъкате логото и се абонирате в края на видеото между двете плейлисти, цъкате и се абонирате. И по този начин подкрепите канала да върви все по-напред и все по-напред, разбира се. Така че не забравяйте за тези процедури да го направите, разбира се, и разбира се да ни последвате в TikTok, Facebook и Instagram. И нека най-добре спечели. Бай-бай!